Здравейте и добре дошли в Витоша Тайкондо подкаст, епизод номер 2. Днес съм поканил един мой близък приятел. Това е Стоян Панайотов. Той ми е бил дългогодишен колега, а също така сме били и състезатели заедно в един отбор, така че бих казал, че днешният епизод ще бъде доста интересен. Той има много какво да разкаже, така че очакваме с нетърпение. Здрасти, Стойо! Здравейте! Представи се с няколко думи. Здравейте на всички, казвам се Стоян Панайотов и съм на 31 години. Виж времето как върви. Женен съм с 2 деца, освен спорта, обичам и музиката, в момента се уча да свиря на пиано и такива неща. Всъщност ти не само се учиш да свириш на пиано, ти свириш то доста сериозно. Да, може да се каже, но скромността красив човек. Да, така е. Добре, супер. Ами, разкажи ни как започна всичко, като по-скоро не как започна с тайкондо, ами като цяло с спорта. Как започна с спорта и после в частност с тайкондо? Да, когато бях първи клас, баща ми ме записа на плуване. Беше много трудно. Не ми се ходеше много, беше студено, но лека по лека се привързах към треньорката ми тогава. Чувствах я близка и тренирах около 4-5 години. Това беше изключително ценно. И плуването всъщност е много важно за всяко едно дете, за да придобие увереност в живота на море, като ходи в басейн. И така, след което пубертета дойде, 5, 6, 7 клас нищо не тренирах. 8 клас вече така започват младежките години и си кажа, аз искам да излежа малко по-така. И се записах на водна топка, изключителен спорт. Като 9-ти клас, понеже се познавах с треньора по тайкондо, от тайкондо клуб Мишен Атанас Петров и бяхме приятели, реших да започна. Къде? Не на шега и на майтап, но викам, айде да научи малко удари с крака. И така, никога не съм предполагал, че ще стане мое призвание, професия, страст. И част от живота. И то голяма. Добре, колко време продължи с водната топка всъщност? Състезава ли се в тази дисциплина? Няколко години тренирах и тайкондо и водна топка и беше много интересно. Всяка вечер на тренировки изискваше голямо посещение. Приятели като ме канеха на рождени дни, аз казах, няма рождени дни, в смисъл на тренировки съм, след тренировка евентуално. И така, 11-ти клас приключих с водната топка и се отделих само на тайкондо. През това време паралелно ги тренирах. Супер. А помогна ли ти по някакъв начин така основата във водната топка и в плуването в тайкондото? Те са много различни като натоварване и като спорт, но сигурно се помогна, защото във водната топка се изгражда изключително силни крака, което съм сигурен, че е допринесло и за нашия любим спорт. Супер. Добре, това е интересно. Добре, началото в тайкондото как беше за теб? Беше ли ти много трудно или по-скоро ти се отдаваше? По-скоро беше трудно. Аз не бях от особено талантливите личности. Но бях много ентусиазиран. Имах голямо желание, което е характерно за мен. И така, лека по лека напреднахме. Трудно беше, но да, нали, ако говорим дори за спортно-техническа гледна точка, първите 3 години мисля, че само загуби по състезания. Така че насърчавам всяко едно от децата, което ако загуби, спокойно. Нали, пътя е бавен, но славен. И дълъг. Да. Добре, ти, понеже, нали, пак казвам, ние сме приятели, много пъти си ми споменавал за едно твое състезание, където си играл срещу твоя братовчет Веско. Поздрави за Веско. Той доста помага с всичко покрай нашите дейности. Да, Веско е изключителен човек, има организация за видеозаснемане, уебсайтове, фотозаснемане и все пак продължава да ни помага с какво ли не. Да, ние започнахме заедно всъщност. Винаги като започнеш заедно с някое нещо е много по-интересно да си имаш приятел. И да, имахме такова състезание, бяхме абсолютно равносилни, завършихме 8 на 8, равен резултат. За златна точка си играеше на времето, той беше по-бърз, отбеляза победа. Много тежко приех тази загуба, изпадна в нещо като депресия, но да, казвам го и за съвременните състезатели, които понякога, ако загубят спокойно, света не свършва състезание, има винаги, нали, просто това е един дълъг път, който се изгражда. Супер, значи можем да кажем, че Веско всъщност на едно от първите състезания те е победил. Да.
Добре, как реши да станеш треньор всъщност? Как реши да поемеш по този път това да бъде твоя професионален път, бих казал, и житейски, защото треньорската професия, тя не може да бъде просто професия. Точно така, да. И аз смятам, че да си педагог е призвание. Интересното, че не съм го забелязал по-назад във времето. Аз съм бил доброволец в разни организации, които правят летни лагери. И т.е. това го имало и по-назад във времето, но съм го осъзнал на по-късен етап. Така че ще върна малко по-назад лентата, за да имаме поглед върху цялата картина. Когато станах 12-ти клас, много мечтах да стана пожарникар. Мисля, че съм ти разказвал. С голям интерес подготвяхме се отново с Веско Върчев за Академията на МВР. Нали, там се учи за пожарникари, висшисти. Готвихме се, отидохме на изпит и мен ме скъсаха на теста за далтонизъм. Ако се сещаш, той е с цифрите и точките. И там една симпатична госпожа ми каза: съжалявам, моето момче, но имаш леко отклонение в финия нюанс на зеления цвят и не можем да те приемем в нашата академия. За мен това беше много тъжно, защото все едно като да си правиш планове като кула от карти, нали си правил като дете, и като тръпнеш на една от карта, всичко се разбива. И аз тогава се почувствах голяма, как да кажа, безпътица. В смисъл, чудех се на къде да поема все пак. Ти си кандидат студентски изпити. Ти си бил на 18-19 години. Точно така, 12-ти клас накрая, всъщност по време на кандидатстването. Да. И аз бях... Беше тежко. Те проявиха и малко лошо отношение, нали, тогава. Труден период беше за мен. Труден период, даже може би така... Да, наистина тежко го приех. И тогава имаше един невероятен младежки фестивал Дъбрич във Видин. Отидохме тогава. С Веско разхождахме се, говорихме, обсъждахме тази ситуация. Седнахме на дигата, една хубава стена до река Дунав и ти нали знаеш, че аз съм вярващ човек. Викам: Веско, да се помолим, нали? Молихме си, аз дори в молитвата си запитвах Бога защо се е случило това нещо. Нали? Ето толкова много мечтаех, толкова много стремееш и даже бях ядосан. Нали? Викам си, какво става? Да, защо така? Да, и всъщност пък тогава дойде мир в мене. Дойде мир в мене и отговора на въпроса беше тук. Това, че моите планове се провалят, не значи, че неговите се провалят. Не разбрах веднага защо, но просто се успокоих. И ето, година, 2, 3 след това навързах пъзъл, че аз съм създаден за съвсем друго нещо, да работя с деца, младежи, да развиваме спорта. И да, всъщност, щеше да е голям пропуск, ако аз бях станал пожарникар. Нямаше да има Самсон, нямаше да се запознаем с тебе. Да. Така че да, въобще... Нямаше да го има този епизод, най-малкото, което е. Да. И така, всъщност вече започнах да уча в спортната академия, като един млад мъж, още не много ориентиран в живота, даже още не бях решил, че искам да стана треньор. Има едно частно училище, което ме поканиха да бъда учител по физическо възпитание и спорт. Там видях, че обичам да го правя, водех физкултура, започнахме леко по лека да водим таеквондо. И паралелно с това колегата Милен Гочев от Таеквондо Клуб Нерон се свърза с мен, покани ме да му бъда помощник, където всъщност се запознахме и с теб и имахме така невероятно време и там. И малко след това, когато се завърши спортната академия, се роди идеята за Клуб Самсон, да основем Клуб Самсон като място, където младежи имат желание да израстват и първо работим върху характера, после върху тялото и постижението. В тази връзка искам само един бърз въпрос да вметна. Ти всъщност как се определяш? Като по-добър треньор или като по-добър педагог? Ами те са изцяло свързани са нещата. Даже дори не би ги разделил на две. По-скоро педагог, защото той педагога е и учител. Нали? Учител. Треньора пак е учител, но ако се извади в контекста на спортно-техническата част, той гони просто резултата. Нали? Това е нашето нещо. Нали? То е призвание да си педагог. Ние сме и моето и твоето призвание да правим това нещо. Да, защото знам, че работиш изключително добре с деца и всъщност ти много добре успяваш да стигнеш до самите деца. Нали? И в това отношение аз мисля, че ти си много добър педагог, наистина. Така че това ми беше интересно. Добре,
Ти спомена вече леко за началото на Клуб Самсон. Разкажи малко повече за началото на Клуб Самсон. Коя година? Сам ли взе решението? Веднага ли? Така ли ти хрумна? Или беше по-дълго чакано решение, така да кажем? И какви бяха трудностите, нали, не само при създаването на клуба, ами като цяло в началото на твоята треньорска кариера? Обмислях още от спортната академия, когато бях студент, и лека по лека тази идея се доразви, взело като решение. За трудностите, знаеш, че всяко начало е трудно. Нали? Доколкото това, което сме си говорили при тебе, началото е било много трудно, докато задвижиш двигателя. Не, че става по-лесно, значително по-лесно, но по нея няма тази огромна тежест на стартирането. Да намериш подходяща зала, да изградиш доверие с партньорите, с които работиш и училища, да закупиш екипировка. Сам си спомняш, че на времето въобще нямаше толкова екипировка преди 15 на години. Тренирахме в залата с няколко педала, доста души. Това е така, че в момента децата и младежите са изключително привилегировани благодарение на нашия труд и на нашите треньори преди нас да имат това, което имат, дори като методика, като начин на преподаване, като обучение. И пък надявам се децата и младежите след нас, те пък да стъпят на нашите рамене и да дигнат таеквондо в България на още по-високо ниво. Аз също смятам, че базата и екипировката, с която в момента ние като треньори работим и съответно трениращите в нашите клубове, и не само в нашите, и в цяла България работят и тренират, е на изключително високо ниво. Нали, аз, който съм стартирал реално 2009, може би и 2010 година, ние нито сме имали настилка, нито сме имали достатъчно уреди, да не говорим за протектори, каски или каквото и да било изобщо, боксови круши и така нататък. Всъщност в момента, аз честно казвам, не се сещам за зала в София, в България, която да няма настилка и да няма достатъчно екипировка за всичките си състезатели. Което, нали, наистина бих искал да се оценява, защото наистина може и без. Но е много по-удобно и е много по-печелившо за всички, когато имаме такава екипировка. Това спокойно мога да кажа, че е един много дългогодишен и целенасочен труд на всички нас, треньорите от Българска федерация по таеквондо, ръководство и всеки един, който е част от екипа таеквондо да се превърне в нивото, което е в момента. То не е заради един човек, както скоро говориха по едно състезание, то е заради всички нас. Така че надявам се да срещаме същата кооперация от родители и деца, които заедно изграждаме цялото нещо. И като казахме деца и трудности, които преминаваме, може би една от големите трудности, не знам ти как се справиш с това нещо, но например една от трудностите, ти обикваш тия деца, те стават като твои деца, в смисъл отношението ти става като наистина се едно с твои собствени деца. И всъщност, когато те се откажат да тренират, това е болезнено. Това е една от трудностите, през които съм минавал, но не мисля, че има някаква формула как да се справиш с това. Едва ли ще стане по-малко болезнено, по-скоро може би да приемем, че е част от работата и да... Да, и аз така мисля, че просто трябва да се приеме и да се продължи, защото в крайна сметка всеки човек има своя път. В един определен момент, нали, някой трениращ е част от отбора, израства, но в крайна сметка наближава своето пълнолетие, решава да поеме в друга посока и ние трябва да уважим пък това решение, нали, в крайна сметка. Даже бих казал, че трябва и да го подкрепим до някаква степен. Добре. Да, аз се радвам, че пък сме могли да послужиме на този човек да стане това, което е в момента и вече да продължи в своя житейски път. И така. Супер. Добре. Разкажи ни малко за твоите успехи като състезател и всъщност за успехите на Клуб Самсон. Добре. Ще започна набързо за моите успехи. Накратко, защото аз не обичам да акцентирам толкова върху себе си. 5 пъти републикански шампион при мъжете, втори на Балканско първенство в Словения 2014 и трети на мултиевропейските игри в дисциплината техническо чупене. Това беше един дълъг път, през който съм преживял и победата, и поражението. Дори мога да кажа, че поражението в известен смисъл те учи на повече неща, отколкото победата, защото си виждаш грешките и къде би могъл да бъдеш по-добър.
Клубните постижения до този момент имаме над 15 отборни отличия, част от които си ти, разбира се, с твоите лични участия като състезател и с твоите състезатели. И може би най-големите сега видни резултати бяха на Борис Кръстев и Денис Петров. Борис Кръстев, който стана трети на Херей Open тази година. Това е турнир към световната ранглиста, носи точки за младежката ранглиста. Денис Петров, който успя на 3 G турнира да вземе медали. Трето място на България Open, трето място на Европейско клубно и второ място на Херей Open, което го вкараха, по мое спомен, в топ 25 световната ранглиста за неговата категория. Истината е, че това е най-видимия резултат. Да. За съжаление, хората много често се бъркат да гледат резултатите само по видимите резултати. По медалите. Точно така, по медалите. А ние треньорите и аз и ти винаги сме търсили онези резултати, онези качества, които няма да се видят сега, а ще се видят след 5, след 10, след 15 години, когато тези дечица станат едни млади, уверени хора, готови да действат живота. Да, то всъщност тук, честно казано, има много хора, които го разбират това нещо и даже има много хора, които така водят децата си в залата точно по-скоро не за медали, а по-скоро за изграждане на такива личностни качества от тях, тъй като знаят, че бойните изкуства се слагат с това нещо, че помагат в тази насока. Като тук само нещо много интересно, ти от доста години организираш лагер, спортен лагер, аз съм участвал може би в 5-6 почти всички, като лагерите са от доста, нали, имат доста участници в тези лагери. Аз знам ти какви усилия полагаш за тези лагери, нали, в самата организация и знам колко държиш на малките детайли и това всеки един участник на този лагер да преживее лагера така. Откъде идва това твое желание? Защото лесно е и да направиш просто един лагер, който да отидете, да спите, да потренирате и да си тръгнете, но знам ти как се влагаш в тези лагери. Бил съм част и от организацията на това нещо. Откъде идва този ентусиазъм, този хъз в теб специално за лагерите? Специално за лагерите, когато бях, може би 6-ти клас, бях участник в подобен лагер. Той беше с друга насоченост, не беше спортна насоченост, от една доброволческа организация. И там имахме много хубава игра на ангелите, която ние играем и на нашите лагери. Правим жестове един към друг, анонимни жестове обаче, без да се разбира. Да. И накрая се разкрива кой всъщност е ангел на теб. Има и други наименования тази игра. И всъщност тогава си спомням, имаше едно момче Боби, той беше малко по-голям от мен. Той направи невероятен жест, много красив подарък, ми направи картичка изписана с пясък и ми подари една тениска, която до ден днешен ми пази спомена. Тениската отдавна замина някъде, но ми пази спомена на това да се чувстваш обичан, оценен и прият. И тогава си казах, че аз искам да направя това нещо за тия деца, да остане един спомен, който е за цял живот и ние наистина живеем 5 или 10 дена с тия деца и гледаме като наши собствени и така. Надявам се и вярвам, че остава наистина за цял живот. Да, определено. Поне аз това, което съм видял, нали, и в околните, със сигурност успяваш да го правиш, така че продължавай в същия дух. Благодаря ти. Добре, ти каза, нали, че на лагерите всъщност всички трениращи са нещо като твои деца. Ти имаш семейство и то бих казал едно успешно и голямо семейство. Аз имам така честа да познавам и своята съпруга и двете ти деца. Как се справяш с семейството, с треньорската професия? Като цяло, как комбинираш двете неща? Мога да кажа, че балансът е изключително труден, защото знаеш, че треньорската професия е следобед, от рано следобед или от обяд до по-късно вечерта. Да. Тоест това е времето, в което ти можеш да виждаш децата ти след училище или след детска градина. Съчетано с това, че ходиме доста уикенди по състезания, по изпити за колани, може би сумарно 20 дена от почивните ти дни в годината отиват в работа. Ето това е трудното нещо. Ето това е голямата жертва, която ние правим. Може би хората не се замислят. Винаги се намира някоя критика, да дойде някой да каже ти организацията ти е слаба или някакви такива неща, за които човек явно не се е замислил да види колко труд и каква жертва влагам. Защото този ден се прибрахме от състезанието в 8 часа вечерта. И това е трудният баланс. Всъщност,
осъзнаваш времето колко бързо лети, чак когато виждаш децата ти да порастват. И осъзнаваш, че времето ти е най-важното, чак в този момент. Съвет от по-големите от нас, който ние сме чували, но сме си казали, няма значение, време има, нали, всичко наред, но чак тогава го осъзнаваш и почваш да цениш времето си, да гледаш да прекараш повече време с семейството. Така че, да, това е една от трудностите, понеже преди малко си говорихме и за трудностите, това определено е една от трудностите. Може би трябва да го приемем това нещо, защото всяка професия всъщност има своите плюсове и минуси. В нашата професия това може би е един от минусите. Сега за сметка на това, сутрин бих казал, че до някаква степен не се налага да излизаме изключително рано. Т.е. бихме могли да даваме някакво време на семейството си сутрин, стига и те, разбира се, да имат такава възможност и да ги правим част всъщност от цялото това нещо. Било то на лагери, било то на състезания, стига, разбира се, пак те да имат желанието. Да, това е най-добрият вариант. Ако и цялото семейство се обвърже в клуба, това е хубаво нещо. Твоя малък син участва на лагерите, честно казано, преди да се е родил, мисля, че. Да, като си казахме, да, наистина е така. Супер, добре. Нека да намесим вярата и спорта, като вярата във всеки един нейн аспект в спорта. Вярата е нещо много интересно. Заговорихме се малко по-рано за вярата и някои хора биха се заговорили какво ти помага вярата, какво ти дава, но един ден достигаш един етап от живота си, в който си казваш не какво ми дава, какво аз бих могъл да дам, на кой мога да помогна, в кой човек мога да повярвам и да вложа усилия, за да му помогна да се изгради в живота, именно да бъдеш този човек в неговия живот, който му липса по-голям брат, близък приятел, на който може да сподели. Именно толкова голямо нещо е да си треньор. Толкова голямо нещо е, че хората ти имат доверие и е изключително отговорна задача ние да се справяме добре с това нещо. Като се заговорихме за вяра, по-добро от вярата в Господ няма. Това е, което изпълва живота с смисъл, с перспектива, с цел, семейството още повече. И така. Супер. Какво предстои за клуб Самсон? Какво да очакваме в следващите, може би, 1-2 години, не знам? Аз също мисля за бъдещето. Едното от нещата, които правим, и ти си запознат добре с него, е видеоуроците, които ние решихме да ги направим само за клуба. Но в крайна сметка, защо да ги затваряме само за клуба? И отворихме видеята да могат да се гледат от всички трениращи, всички клубове. Те са много практични, основни техники, основни удари, основни блокове, как се връзва колан. Съвсем скоро ще направим видеоклип как се сгъва до блок, защото като видя някой да се смачка от блока на топка. Важно е за малките деца. Да, не става лошо. Но в по-дългосрочен план, това, което си представям за клуб Самсон и аз работя още от сега, защото той е много дълъг процес, е изграждането на следващото поколение треньори, които всъщност те да навлязат в оперативна дейност един ден изцяло, пък аз да остана в организационна и в менторска дейност, аз винаги ще бъда там и ще помагам. Но просто трябва да се мисли за... Супер, да. Трябва да се мисли за това нещо предварително. Интересно нещо, което ми се случи наскоро бях за малко до Германия, до малко населено място, наречено Любао. Там беше любимата ми фабрика за пиана, August Förster. Изключително пиано, изключителен инструмент, създадена е фабриката преди 160 години. Сегашният директор, Ан Фьорстер, тя е прав-внучка, мисля, че 5-то поколение на самия August Förster, което представи си какво наследство е това. Да. Един ден, след 150 години, да кажа, Стоян Панайотов става този. Да продължава да съществува клуба. Да, мечтата ми е клуб Самсон всъщност да ме надживее. И това е... Така си представя нещата. Виждаш ли всъщност в тези деца, които идват отдолу, бъдещи треньори? Има такива заложби. Те понякога самите, те не ги виждат и си казват, няма, но в някакъв момент израстват, осъзнават го, влизат в това нещо, други не. Това е също един дълъг и труден процес. Има доста хора, които в началото малко по-скептично подхождат към тази професия, треньорската като цяло, не само в таеквондо,
но така после очакват, че ще им бъде много трудно с деца, а всъщност с деца не се работи чак толкова трудно, просто се изисква правилния подход. И, как да ти кажа, и най-вече дали го имаш до себе си. Да. Някои хора са педагози, други не са. Да. Някои го могат, други не го могат. Просто. Да, в крайна сметка, ако толкова много хора не бяха станали учители, защото са създадени за нещо друго, на нас ще ни е много по-интересно в учители. Аз, за съжаление, съм имал такива преподаватели, които изключителни специалисти в дадена сфера, просто са решили, че трябва да станат учители, за да, може би, като естествено развитие на тяхното нещо. Но не, те са създадени да бъдат добри специалисти по физика или по нещо друго. Така че да, това ми е надеждата. Всъщност, ние да правим това, което обичаме, тези около нас също и така. Супер. Добре. Добре. Така и така говорим за бъдещото поколение треньори. Дай някакъв съвет към младите, не само към треньорите, към всички, които са по-малки от теб в случая. Това, което аз бих дал като съвет е, понеже си говорихме за спортните постижения, за постиженията в живота, не се хващайте толкова за спортното постижение като нещо като крайната цел. Нали? Има много съвременни мисии, които казват, че не крайната цел е целта, самия път, самото пътуване. И това е така. Първи път, когато станах държавен шампион при мъжете 2011 година, да, беше голям кеф, невероятна емоция, но аз вече толкова много се дефинирах с това нещо, че имах чувството, че ако загубя титлата си, аз ще изгубя себе си. И това е капан. В смисъл, то реално не се случва така. Ти си ти, нали? Не може да се идентифицираш толкова много с някакво определено постижение. И след една година беше следващото държавно първенство, играх с наши колеги и приятел Стефан Купичков от Клуб Инвикта. Той успя да ме надиграе, победи ме и всъщност аз не загубих себе си. Аз тогава спечелих себе си обратно, защото аз бях попаднал точно в този капан да гониш постижението, да се идентифицираш с него толкова много и така. Добре, а това не е ли всъщност, това за което говориш, не е ли всъщност една от кризите в спорта, която биха могли да настъпят, нали? Точно загубата на идентичност, нали? Защото един състезател, той 5-10 години се идентифицира само единствено с себе си като спортист и състезател и в един момент го губи това нещо по една или друга причина, някой заради контузии, други просто изведнъж кариерата им тръгва надолу. И точно това е момент, в който наистина, това, което казваш, мисля, че много би помогнало на тези, които в момента са състезатели или в момента са на границата дали да бъдат или да не бъдат, че всъщност те не са просто състезатели, имат много възможности пред тях, просто трябва да се отворят очите и да ги видят тези възможности. Може да се каже, да, особено за професионалните състезатели, добре е те да развиват своята идентичност, своя характер още от преди това и по време на това, за да знаят кои са те самите, дори когато приключи спортната им кариера, да имат някакви планове как ще продължат след това. Връщам се назад, ние, понеже си говорихме за съвети в тинейджърските ми години, когато имах много талантливи приятели в различни сфери. Едни свиреха добре, и то слепота имам предвид, нали? То е голям труд и свирането, но пееха добре, рисуваха добре. Аз не може нито едно от тия неща и си викам, добре, какъв е моят талант? Какво мога аз? Какво за Бога мога аз? Нали? И се чудих и даже се смятах за някакъв много неталантлив човек, докато един ден гледах детската Кунг-фу панда. Това беше невероятно откровение. Там главният герой търсеше великия свитък на древните бойци, който само ако го достигне и прочете свитъка, той ще стане война драка, мисля, че така се нарича. Поздрав за малките деца, които обичат детското и за големите също изгледате изключително полезно детско. В крайна сметка главният герой открива свитъка, отваря го и свитъка е празен. Той обаче свитъка е огледален и той вижда себе си. В началото не разбира какво е, но след това герой се фаща и казва, да, това е тайната съставка. Ти си тайната съставка. И аз това сега, да, това е таланта, да бъда себе си, да бъда аз. Така че да, търсете, правете каквото обичате, но това е вашия талант, това е да бъдете себе си. Ако мога да завърша по някакъв начин, много хора тук в съвременното общество и корпоративния свят ни карат да работим здраво. Work hard, работи здраво. Това е симпатичен духовен водач от един клип каза, не,
не просто работи здраво, работи с удоволствие, прави това, което обичаш. Това носи радост всъщност за живота. Така че това е моето пожелание към всички вас и към всички нас, да продължаваме да правим това, което обичаме. Супер, аз подкрепям напълно това, което ти каза и смятам, че хората наистина трябва да се опитват да намерят това, което ги прави щастливи и да го превърнат в своя работа, за да могат всъщност те всеки ден да живеят, а не да се мъчат, така да кажем, по време на своя работен ден. Не просто да съществуват. Не просто да съществуват и да изчакат, за да си купят нещо, за да се задоволят. По-скоро в ежедневието си те да се чувстват добре. Благодаря ти. Аз мисля, че и последните съвети ще са много полезни наистина за всички, така че благодаря ти за този разговор. Така че, честно казано, това може би няма да бъде последния подкаст с теб. Просто ще помислим каква друга тема можем да обсъдим. Да. И така че... Имаме страхотни видеоуроци, които можем да направим заедно, така че... Абсолютно. Които между другото видеоуроци можем да споделим отдолу в описанието, така че всеки, който гледа, ако иска, може да се докосне до видеоуроците на Клуб Самсон. Благодаря ви много и успех!